Това е магия. Това е нещо необяснимо, неописуемо. Нещо, което само трябва да се живее. Не мога да намеря думи, които да опишат колко е ентусиазиращо, вдъхновяващо, колко е хубаво. Това е един празник, който го чакат всички в цялото село, да бъде щастие, радост, плодородие, да благославят, сурвашкарите ходят по къщите, обикалят ликове, имаме едни страховити ликове, маски, с звонци се казват. Много тежки, 50-60 кг, има някои комплекти, тежат огромни ликове, бабки и така радост на селото, на всички този празник Сурва.